И Богомил, това си ти! Отрицателните коментари, които получавам част от журито за изпълненията ми през последните няколко седмици в X Factor, до определена степен са с тактическа гледна точка. За първи път днес обаче те усетих малко несигурен и разколебан. Каквото и да преживяваш извън сцената, на сцената нямаш право на избор, трябва да си винаги 100% там. И аз бях изненадана, че не го чух да бъде точен и да бъде брилянтен. Трябва да се внимава с нещо, той е лиричен герой. Просто смятам, че понякога някой от журито казва отрицателен коментар за някой, просто защото иска да се запази участника от неговата категория, да продължи напред. Смятам, че останахме двама участника от категория момчета, може би защото хората търсят нещо, което има в нашата категория, за което много им благодаря. Боги е най-младият участник на X Factor. Боги е най-добрият певец на X Factor. Той определено може да спечели X Factor. Песента, която ще изпее, е много популярна песен. Тя е една от най-известните песни на Елтън Джон. Тя е един от най-харесваните анимационни филми Царевов и се надявам да се хареса много. Студентът слушах Елтън Джон, той го пее фалшиво, така че няма. Боги е талантлив, има вероятност да интерпретира по интересен начин. Ще видим. Уважаеми зрители, добре дошли в атмосферата на Царевов. Дами и господа, Богомил! Tears will come, surrender to the rush of day. When the heat of the rolling world can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. Това беше първото изпълнение на Богомил за тази вечер. Очакваме коментарите на съдиите. Боги, както вече ти казвах и преди, когато става въпрос за лирични парчета, когато става въпрос за любовни парчета, ти си перфектен пич. Благодаря много. Браво, браво. Много ми хареса, много. Ето това е Богомил, който миналата седмица ми липсваше. Лирика, красота, романтизъм, страхотна фраза, собствен поглед върху парчето. Ти го направи живо по нов начин. И знаеш ли, ние, цялото жури в началото
много се борихме и настоявахме ти да си част от X-Factor. Стратегическата гледна точка, която ти си усетил, може би, е нещо, върху което трябва да помислиш. Защото ако в началото на своя път не си готов да приемаш градивна критика, това ще те дърпа надолу. Опитвай се да намираш хубавото в критиките, които чуваш и да го вземеш за себе си и да продължиш да се развиваш, защото имаш всички качества да станеш много голяма звезда. Много благодаря. Боги, преди около година слушах тази песен на живо в София и си спомням как държах фотоапарата и усещах, че по бузите ми се стичат сълзи от удоволствие и от кеф, разбираш ли? Сега получих дежаву и усетих същото. Благодаря ти за това, че донесе Елтън Джон, духа на Елтън на сцената. Благодаря ти. Благодаря. Страхотен избор на песен от тази. Мерси. Боги ти, както винаги. Тази песен, както каза Мария, супер фраза, супер пеене, жестоко. Не съм съгласен с тебе, че той не приема критиката. Той много добре приема и затова ти каза, че е много, много по-сигурен днес. Така че ти беше Вени, види, Виче. Дойде и победи пак. Браво! Благодаря много. За да подкрепите Богомил и да не позволите той да се окаже на елиминации за първи път в състезанието, подкрепете го сега. Гласувайте за него с СМС на кратък номер 17403 за всички мобилни оператори. Това е единственият начин да сте сигурни, че той ще се приближи с още една крачка към финала.